Днеска сме три интересни обекта, почти един до друг. Аз съм наблизко до тях. Това е село Царева Ливада. На тази височина, някъде на около 100 метра. Точно насреща е крепост, укрепено селище, Дочовска стена. Дочовска стена от тук е на около 200 метра на юго-исток. Сега се качам горе на хълма, на Рида, на Билото. И най-напред ще отида до каменно светилище Тракийско. Открито е преди 24 години. Впрочем е локализирано и е описано от Винилин Бараков, археолог, историк. Има и други обекти от него, които са разкопани, примерно край Трявна Елова могила. Вече съм на Билото. Е това нещо тук е би следвало да е укрепено цялото. Не знам дали са описване като укрепени селища. Град е имало на това място. Платото стринава. Его и тук има засечки. Проход е това някакъв от лявата страна. Ето го. Това са укрепени зидове. От тук и от източната страна. Североисточ. Но се е влизало. Това всичко е съборено. Явно имало крепостна стена. И Билото е било укрепено. А по-нататък е Дочовска стена. Е в тази посока. Билото е тясно. Порядъка на около 10-15 метра. И от двете страни се спускат склоновите. Дреновски манастир е на запад от нас. Ние сега отиваме на каменно светилище. Никога не съм бил на него, знам го много отдавна, че съществува такова, но никога не съм стъпвал. Един колега го е снимал, обаче с дрон. Ето ги част от градежи. И малярски ями. Камамак. Явно цялото било е било укрепено. Тук. Тук може и преграда да е имало. Стена. Но това всичко е под насип. Тук. Той място. Само обход е правено, но не и археологически проучвания. До Екопама. Да е разкрито нещо. Охо, тук е имало някаква сграда. Или преграда. Права линия. И е надигнато. Спрямо другия участък. Тук може би и зите минавал. Или е имало някаква кула. Надигнато е. Насип има. Е, от тази полянка трябва да се придвижим на север. Мисля, че това е север. Запад е там. Ето като е отдолу е Дреновския манастир. Големи изкопи са направили. Това е Копано. Градежни камъни има разхвърлени по поляната. Ето като един вал има пред нас. Не знам някой да е правил клип или да е показано като място. Като GPS координати, да. Ето го изкопа. Обаче тук е завърта. Или сграда е имало на това място, за да стои надигнато като вал. Купчено от каманак. Тук се разширява обаче Билото. Отиваме към Тракийското светилище. Обаче то трябва да се пада от тази страна. Доколкото ми е известно. Ние почти го наближаваме. Ей го ни крик как се движим. Синята точка сме ние.
Другото е Стринава, крепост Куклите и светилището е по средата, другата синя точка. Ние сме най-отдолу. Има нерски ями. Тук е някой копан. Чи и прасета, и диви прасета, и маняри. Ай, там се забеляза някакъв нещо като зид в храсталака. Тук е по-височко, седловина има. Може би е било укрепено. Кой да каже? Това не ли е маниарска яма? Ето къде отляво. Да. Ей го зет. Укрепено е било тук. Или останки от сграда. Кула е имало на това място. Поличи как е по-низко там долу. Тук е съборено. Значи зида е вървял юг, север. Там е юг, а и тук е север. Изток нататък. Значи и сграда може да има на това място с кула. Е, още една иманярска има. Има и туристически маршрут, пътечка, животинска. Малки полянки. Ето е скалата. Е, това търсим. Това е светилището. Трябва да има изрязано площадка, разбити отвори за някакви дървени гради. Така го е описал археолога Винилин Бараков от Трявна. И нищо чудно и тук да е зид да е имало още един преграден. Но личи как е изделкано. Отнето е част от камъка. Малко се качим горе от тук и ще минем да ги снимем скалите от долната страна. Трябва да погледна пак координатите, да не съм аз с грешка. Его къде е горял огън. Е, това представля съоръжение. Обаче тук се е наслоило. Не се знае в тези епохи. А и това, този насип да го е нямало и да е било по-надолу. Гледаме едно като пещера. И някоя животинка. Скалите са били по-високи. Този насип, каквото е падал отгоре. Е още една дупка. Дупки. Казва, че били забияни колове. Така е и описано. Процепи има. Тук друга. Тук може да влезе човек. Това е високо някъде към метъри 70. Прав човек да застане. Обаче дали воли на някъде, никой не може да каже. Няма намерение да влизам. Координати ще поставя. Който иска да идва. Има и вклинени камъни. Ето ги, ето като отгоре, обаче дърветата пречат. Полегнал е на една страна. Вклинен камък. Ето като е друга пещеричка. Почна да вали дъжд. И помай ще ме откаже. И дрон няма да може да дигне. А, тя проходна. Проход на пещера. Хайде да проверим координатите. Дали сме на точното място. Както съм ги забил. Да. Още малко напред иска. За скалното светилище. Значи предполагам 20 метра напред. Мото някъде отгоре върху мене трябва да е това. Хайде тук е. Отгоре. Ей го там един, къде стърчи. Той се вижда. Това е отдолу под скалите.
Това е западна страна. Хайде да видим да проверим нататък какво има. Значи в района съм. 5-10 метра разстояние има. Значи ще мога да и да го прилежа само да не са. Той е лошо човек да е с малко по-дебеличък. Тясно си. Тук е за манекенка. Интересно образование. Това е като комин. Два комина. А това е като колона. Обаче, ако се погледне как е напластено, все едно, че е лепено с цемент на отделни плочи. Това е нещото. Където един фен ми пише да дам координати. Ея дупката. Интересно място. Светля отвор е някъде 4 метра и половина. Ей го, влака се чува отдолу минава. Драновски манастир. Може и пищи, и прилепи да живеят на това място. Ето го един вклинен камък горе. Да мога не падне докато съм тука. Като излезе да пада. Ето го колко е тесен прохода. Порядъка на 40-45 см максимум в най-тясната част. Обаче има вдълбаванията. Той може и само да се е разрушило. Но е тук те. И е там от другата страна пак има. Не знае какво тук са слагали и градили, какво са слагали. Припречвали са нещо с дървена конструкция. Според мен и ето като е имало всичане. Не знам. Не съм в час за тези неща и не мога да гадая. Следовател. И ето като има дупки. Сега може и естествени, може и ръкотворни. Тъй, излизаме от това място. Обаче скалата в горния край, ел да и тук те. Е с прави страни, прави ъгъл. И ай тук е имало, където са светли, проход. Това е било проход, където срещу мене са дърветата. И то се е наслоило и са отцепили скали и са паднали. И вероятно от тук се е преминавал. Скалите са го запълнили и нищо чудно светилището да е на този самостоятелен монолитен блок. Той не е много дълъг. Ай, тук е отгоре. Че не нося дрона, а да го снимаме с дрон. То си база за алпинисти. Ай, това е скаличката. И светилището да е било тук. Така е описано. И имало много керамик. Той дори да има керамика, тя ще е затрупана. Къде са падали камъни, шума, дървета, каквото и да е било. Не е проучено. Ако се проучи, ето и нещо, може да излезат и други артефакти. Е използвано за култови цели от траките. А може и преди траките. Неолит, каменна епоха и така нататък. Завъртам до където стигнах в началото, където казах, че е изсечено, тук започва скалата. И това е дадено за светилище. Скално светилище. Ето е пътеката.
откъде минава. Не знам дали мога да се качим горе. Казах, за първи път съм тук, на това място. Тук е заравлено и предполагаме копан от иманярчета. Да, както винаги, ето е дупката. Кераме како са извадили. Но след като е описан от археолог, може да му се вярва. Ева скаличката. Значи може да се качим върху нея. Макар че вали дъжд, само да не се лъзнем. Това отдавна е купано. Гледам някои парчета, да има ли изхвърлена керамика и там нещо се забелязва. Камън или керамика ли? Не мога да определя. Ева ето и парче. Аха, ето е керамика. Ето е керамичка. Трябва да драснем с нещо. А ето като е още едно парче, ми се вижда, че е керамика. Значи на керамика прилича. Скалите са нацепили. От атмосферните условия падат, рушат се. През онази епоха, когато са го владели древните, вероятно е била много по-голяма и цяла. Да, се качим. Така отдавна обаче не е дълно. Иначе да се е разчистили пътичката. Някъде. Обаче имах чувство, че стъпвам по едни стъпала на еднакво разстояние височина в камъка, обаче част от него е паднал на цепене и три са останали. Така ми се струва на мен. Откъде мога да минем? Какво си видели? И ура! На върха сме. Малко рисково положението. Царева ливада. Едно време Варбаново. Ето горе, да. Юг. Посока е изток-юг. И там е Дончова стена. Селище укрепено. Е това село Доча, мисля, че беше. А зад нас е Стринава платото и крепост Стринава. Срещу нас. Тук са няколко крепости. А е там, където е ретранслатор има, е Боруна. Така, да покажем по-главната крепост и по-важна. Крепост Стринава, градът. Така е наричан. Ето го връхчето. На върхът на тези близките клонки. С наклон на запад и юг. Юго-запад. Има останала крепостна стена, проучвана археологически. И отдолу под него е село Нейчовци с туристическа пътека за Дряново. Дряново е там. Е ретранслатора. Е, в тази посока е дряно. Аз го виждам, не искам да приближавам. Това е скалата, светилище. Скално светилище. Ето е старчащата. Отдолу, къде тя показах. И тук е имало проход. Обаче скали са отцепили от тук или от оттатък. Са запръщили проходното място. Покажа нещо, което сега го забелязвам. На дъга е сечено в камъка и много правилна форма. Не знам защо. Да ми да е стояло града там. Ето го.
А отдолу пак има. И да имало нещо като мост, проход до тука. И тогава скалите тези са вероятно били непристъпни и са минавало от там за тука. И тук да е да е било светилището. Да, някой ще каже много, много си фантазираш, ама може и така да е било, защото то е било много отдавна. Преди 2-3 хиляди години Каманака не е бил така нацепен, както сега. Това е мястото. А е, това е прохода, където казвам, че е запълнен от паднали струкилица камъни от високата част. От ляво и от дясно. Ето го е този камък, как се държи, ето като е на два по-малки, които са се впили в стената и са заклинили. Не знае как е станало. Някакво съвпадение. Ето тази стена е вертикална, почти гладка. За да се усилва дъждът и нямам намерение да се качвам горе на другата, да проверим и там. Но това е мястото, наречено скално светилище. Царева ливада. Царева ливада е било наречено, защото цар Иван, асен тук на хубавата природа и тучни пасища си е пасал конете. И имал резиденция някъде, вероятно на Стринава, средновекове. А може да се каже и целият период е бил обитаван. От неолита, от каменна епоха до наши дни. Камъка, реко, че е тухла. Ето го прохода. Какво представлява едно паднало камъче и се държи на косам. Нивото обаче на този проход е било много по-надолу. Тъй го къде са купали и манярите. Може би и нивото е било, където е била и поляната. Скалата е сечена и тук е било пътека. Личи как е оформено и плавно се качва. Обаче е изпопадали камъни отгоре и е затрупана. Дъждове води са издълбали и това е пътеката. Тя личи. Постепенно се е качвало нагоре. А тук, тук и маняри са ровили. И то скоро. И го и тук е ровено. И манярчета са търсили. Обаче тук и ми се вижда, това е изделка на Костапала. Да? Само и тук е липсва. Унищожено. Е тук е стъпало, тук е стъпало, тук, тук. И са качали горе. Да, тук камък е изделкан. Не стърчи на нагоре. Изрязан. Тук отдолу е пещерата, където бях преди малко. Красива гледка. Заслужава си мястото. Не толкова. Повече от 10 метра ето и. 15-16. Ея самостоятелната. И предполагам оттатък. Са минали по подвижен мост. И е било укрепено светилище на хълма.
Това са моите хипотези. Ето го, много ясно личи как е изрязано. Стъпвали са някакви гради, ползвано е за нещо, с ритуални цели вероятно, а може и в нашата епоха. Или е имало трангулашна точка на това място. Обаче е извалена. Никой не може да каже. Его, е тук също е изрязано. Добре. Отдолу е Дряновска река. Няма ги проверявам всички скали за изрязване. Ще дам GPS координати, който иска да дойде да проверява, да снима и да ги покаже после. Скални светилища. Фейс група. Любители на скални светилища. Не личи да има изрязано по скалата. Сега съм горе на скалния венец. Не знам каква е надморската височина. Дряновска река, ЖП линията, тунелите. И за Южна България влака през Царева ливада, Плачковци и Усмицата към Дъбово. Дъбовски проход. Може да се продължи отдолу под нея и да се провери за изсичане. Аз бях в тази посока, това е юго-исток. Красиво място. Жалко, че времето днеска дъжд вали и картинката няма да е цветуща. Ямата, пръста където са изхвърляли керамика. Тук са червини. Може да има още, нямам намерение да търся. Тръгваме си за днеска, толкова подгизнах. Обаче на скъзане от билото една шапка с гъби си набрах. Имаше още, обаче не ми се мокреше под дъжда. Сега е времето на гъбите. Мисля, да ходите, да гласувате, вървете за гъби.